най-голямото ти постижение за 2024 година? Вау! Да. На по-добра работа. То е свързано и с работата ми, значи ходих доста из чужбина, пътувах къде ли не, Барселона, зарязах бившето гадже, намерих си ново. Вау! Каква ползотворна година! Че постигнах така моите цели, които исках да постигна. Супер! А ти всяка година си поставяш цели, които да постигнеш за следващата ли? Ами по принцип да. Взех си книжката. Аз не мога да се сета в момента, честно. Добре, гадже хвана ли си? Процес съм. Значи си почти успял. Добре, да кажем, че почти си постигнал това, което искаш за 2024 година. Заповядайте! Надявам се 2025 година да ви бъде още по-хубава, още повече да обикаляте, обаче този път това да е правилното гадже. А ти какво искаш да постигнеш през 2025 година? Напиши в коментарите.